Телевизия Европа, свободна зона продължава, както и продължава радиоварианта в Радио Европа. Новините сега 105.6 за София. Продължава и нашия разговор с Антон Тодоров. Доскоро на трибуната беше Веселин Марешки. Сякаш нищо не се променя. Ето го Рамадан Аталай и той беше преди малко. Едно и също уж. А всъщност възниква един голям въпрос. При такова натрупване на напрежение, псевдопротести, но това, между другото, което днес се случва в парламента, няма как да не изиграе роля на подклаждане на протести. Това, което говори опозицията, е своеобразно политическо легитимиране на тези хаотични действия, блокади на магистрали, улици и така нататък. Поради което въпросът е, има ли риск от политически хаос в България преди изборите за Европейски парламент? Според мен това е една от целите на БСП и тя може да бъде проведена в изказвания, които косвено потвърждават това. Освен това, аз няма да скрия, че имам неприятното усещане, че освен настоятелното тикане към политическа оттам съответно и друга криза. Този път Румен Радев и БСП ще играят синхронизирано, за да хвърлят някой в клетката на вълците, така да се каже. В смисъл? Мисля, че е дошло време да разкрия, че миналата година, веднага след като стана президент Румен Радев, негови емисари бяха ходили в Белград. И бяха опитвали да наговорят белградския беглец под формата на защитен свидетел да дойде в България и да започне да ръси простотии срещу знакови лица от ГЕРБ, които съответно срещу тях да бъдат започнати знакови разследвания. Казвам ви нещо, което за пръв път споменавам в ефир и което за което имам. Сега нито ще разкривам източници, как съм добил тая работа, който иска да вярва, който не иска да не вярва. Пет пари не давам дали ще бъде повярвано от някой. Но за мен е извън съмнение, че онази фраза преди няколко месеца на Радев, този път като дойда на власт през служебно правителство, всички вън, ще бъде изпълнена с много по-зловещо съдържание. И ако забелязвате назначенията на Радев, те са като на един човек, който е напълно несъразмерен за позицията, която заема. Ако щете дори и назначаването на Атанас Семов за конституционен съдия, той търси хора, които да влезат в селяшка разправия и атака, както срещу, примерно, Борисов в случая, така и срещу други знакови лица на ГЕРБ. И тук ми се иска да отправя едно предупреждение към колегите от ГЕРБ, че ако продължават с тая толерантност и с тази мекушавост, просто ще разберат след, ако има предсрочни избори и ново служебно правителство, ако цъфне един Богонемил Бомбонев за служебен премиер, просто ще разберат тогава къде зимуват раците, да го кажа най-директно. Само, че вие казахте нещо, което извън сладко-горчивия вкус на такъв бомбонев вариант за управление, има нещо, което е много сериозно. Ако наистина са ходили в Белград емисари да говорят с... Това е извън съмнение. Така. Сега, приемаме, че е факт. Тогава възниква въпроса за аргументите на беглеца да откаже да говори. Това може да означава или че няма какво да каже, или че се страхува от нещо, или че търси по-подходящо време за събитието. И второ, това, което вие казахте, ако би дошъл да говори, ще има някакво отваряне на знакови дела срещу емблематични фигури от ГЕРБ. Ако приемем това за обосновано предположение от ваша страна, това означава, че такива лица пряко или косвено биха дали основание за подобни разследвания, които макар и в разгърнат, раздут или недостоверен спрямо мащаба на действието вид, да
да се опрат на нещо, което е зранце реализъм. Беше подготвена и разгърната до някъде цялостна стратегия. Тя включваше и спечелване на парламентарните избори от БСП. И това, за което говорим, щеше да получи своята тогава реална, своето реално развитие при такъв вариант. Очевидно на ония човек в Белград не са му били дадени достатъчно доказателства преди парламентарните избори, че той, идвайки тук, ще бъде опазен като защитен свидетел, а няма, примерно, да бъде емнат от прокуратурата и задържан. Не е имало достатъчни доказателства от страна на току-що влезлия в длъжност тогава президент, чрез своите емисари, че биха могли да повлияят, примерно, на Цацаров и цяла такава поредица от условия, които биха изпълнили онази представа, та белградският беглец да бъде убеден, че участва в нещо, което изхода му е относително видим и ясен и, разбира се, с ползи за самия него. Но всичко това, ако щете дори назначенията в служебното правителство на Огнян Герджиков, показваха един опит за реванш, съчетан с атакуване, пак казвам, по основни ключови фигури на предишното правителство, второто на Борисов. Вкарването на Илко Семерджиев, един човек, който в тесен кръг обича да се заканва какво би направил, беше завъртяло и неговото име като възможен служебен премиер. В началото беше завъртян и същия Богонемил Балонев, който тогава не успя да се докопа до тая позиция, но помнете ми думата, че ако има ново служебно правителство, ето днеска е 21 ноември, 12 без 16 минути. Аз ви казвам, че 12 тук... без 16 минути продължава Веселин Марешки да говори. Тия хора спряха в политическото време. Ами, но времето му е изтекло на този човек, така че в скоби, разбира се. Сега, вижте това, това не са маловажни неща, защото когато се стоварят на главата на някой, той тогава казва, ах, какво стана? Ми стана. Чакайте обаче, аз пък бих поставил друг въпрос. Ако белградският беглец е толкова рисков факт, и ако българската държава има достатъчните основания на основа на наказателен кодекс да предявява хипотеза за необходимост от разследване за извършено в особено големи размери, разграбване или съсипване на банка, каквато беше КТБ. Аз пък питам. България беше 6 месеца председател на Съвета на Европейския съюз. Защо искането за екстрадация на белградския беглец не беше обвързано с качеството и формата на подкрепа от страна на България за европейската интеграция на Сърбия? Защо казвам това? Човек ще каже, едното е право, другото е политика. Да, обаче според сръбския закон, последна дума за това дали да бъде екстрадиран един човек има президента, министъра на правосъдието. Президента също така. Те могат да създадат политически контекст, както впрочем, вижте каква интересна балканска картина. Български белградски беглец и македонски унгарски беглец. Между другото, когато Груевски забегна, между другото, за първ път в това студио беше описано много ясно, да го припомним, защото хората нямат памет. Пътя, по който през Албания той е минал в Унгария. Да, показахме го точно така. С да. Една от вашите гости да, в студиото така тогава. Е, така е. Това, между другото, новинарски погледнато е попадение. Така е. Но 2-3 дни се случи преди да официално обяснят да официално как е станало. Въпросът е... Цветан, Цветан. Ей, най-после те дали не гледат телевизия Европа? Най-после се чува... За това какво е то популизъм и какво е реални политики, които могат да бъдат представени от народните представители към българското общество. Този дебат трябваше да бъде много по-продуктивен. Този дебат трябваше да бъде действително сблъсък на политики, а не на популизъм и на това, което са свикнали да правят Българската социалистическа партия. За голямо съжаление, тези, които смятаха, че ще бъде отнет гласът на опозицията, радвам се, че госпожа Корнелия Нинова се върна отново в пленарна зала,
защото тя до сега отсъстваше от този дебат, който те настояваха да се проведе точно тук, по това време. Когато говорим за политики, нека все пак да казваме какви са параметрите днес и когато са имали възможност да управляват дадени политически сили, са могли да го реализират и да го направят. Защото темата, която провокира сериозно обществено неодобрение, беше изказване на вицепремиера Валери Симеонов. Да, действително, както и премиера, така и той, така също и всеки един от нас, казваме, че подобни изпуснати думи не трябва да си позволяват българските политици. И той ще понесе своята отговорност с волеизявлението за това да се оттегли от вицепремиерския пост. И той го прави само единствено воден от националния интерес и от обществен интерес, за да можем действително да намалим това напрежение, което има днес в обществото, което създава допълнителна хранителна среда за опозицията, за да се възползва от подобни неща. Но не мога да разбера кога колегите от БСП са искрени и кога не са. Защото, колеги от БСП, аз изпомням думите, които бяха казани от ваш депутат, и то в предизборна кампания. С друга група ченгета от Държавна сигурност кроихме планове как да измъчим нечий дядо. Това го казва този млад депутат, който днес излезе и каза, че той няма нищо общо с миналото и няма защо да носи тази отговорност. Но призива, който беше тук днес в пленарна зала, е да прочетем историята. Защото когато четем историята, можем действително да си вадим поуки и да не допускаме такива грешки. Той понесе ли отговорност за тези думи? Но той накърни много български граждани, които бяха потърпевши от режима на Държавна сигурност и от тоталитаризма, който ние всички искаме да не се връща. Това, което направи депутат от левицата, да обиди всички български граждани, да каже, че 80% от тях са дебили. Искам да попитам този народен представител, понесе ли някаква отговорност? Излезе ли, каза ли и извини ли се на българските граждани? Не се извини. Искам да попитам народният представител, който излезе тук от трибуната на българския парламент и нарече всички депутати убийци. Някой понесе ли отговорност за това? Или много е добре да се скрием за дадена тема, която е изгодна за опозицията и да можем да си я правим като опорна точка и да атакуваме управляващите днес? Някой каза ли за всички тези неща? Нормално ли е човек, който в момента се разследва за пране на пари в особено големи размери и по-точно за извършени финансови операции с парични средства, присвоени от вложителите в КТБ? Тук единственият човек, който може да излезе и да вземе отношение, това е Вежди Рашидов. Защото той имаше доходи, платил си данъците за тях и си е внесъл тези пари в банка, за да може действително да разчита в неговите бъдещи години, да си ги харчи и да се радва на това, което е успял да произведе през всичките тези години. Но този народен представител, който се възползва точно от тези вложители, от тези български граждани, и в момента БСП излизат и казват, ма кои сте вие, за да давате морални оценки за поведението на БСП? Ние искаме да сменим системата. Коя система? Която вие създадохте? Която вие използвахте? Която все още вие консумирате, защото това са реалните действия, които има днес на българската правоохранителна система и правораздавателна, за да може действително да се търсят правата и да се защитат свободите на българските граждани. Уважаеми колеги отляво, това не е политика и не са политически тези, които може да използвате от пленарната трибуна. Това, което можем да ползваме от пленарната трибуна, е когато говориме с факти за днешното управление и за това, което прави днешното мнозинство, заедно с Обединени патриоти. Няма да скрия от вас, че имам и различия. Няма да скрия от вас, че на моменти емоцията е много по-голяма в тези отношения помежду ни. Но нека да кажем, че имаме 4-годишна управленска програма и ние не сме направили нито едно отстъпление от поетите ангажименти към българските избиратели и това, което правим ежедневно, ежеседмично, ежемесечно и годишно.
Това беше част от слово, което продължава на председателя на парламентарната група и заместник-председател на партия ГЕРБ Цветан Цветанов. Между другото, може би тактически не лошо разпределено като ниво на говорене, но ми хрумва нещо, колега Тодоров, не е ли много силен или би ли било много силен аргумент срещу искането на БСП за смяна на системата или смяна на модела, да им се каже добре, какво обаче означава в конституционно юридически смисъл смяна на система? Това означава да заработим, да свикаме Велико народно събрание и да тръгнем към нова конституция, защото правната основа на системата, това е конституцията. И ако БСП развива някакви така критики и възражения, това е срещу техния собствен продукт, приет с тяхно мнозинство. Точно така е, но вие няма да чуете подобно разгръщане на разговор поради една много проста причина. Оглавяването на БСП от човек с неясно минало, неясно настояще и още по-неясно бъдеще, като Корнелия Нинова, всъщност доведе тази партия, извън всички негативни характеристики, които има, до едно ниво на инструмент в ръцете на този председател за провеждане на обикновен поход към властта. Хора, които бяха срещу нейното избиране, включително бившия там за кратко шеф на 6-ти отдел в 6-то Митко Гестапото, имаха много неприятно мнение за нея, предвид на изключителната и повърхностност от ценностно-идеологическа гледна точка. Тя губи интерес към сериозен политически ценностен разговор на петата минута. На времето СДС имаше една такава председателка. От тази гледна точка вие няма да чуете от Корнелия Нинова разгърнат сериозен план за смяна на системата под формата на конституционна промяна в България. Тя се опитва в момента да се прилепи, да се метне на вълната на протестите, които да я изведат до властовата позиция. Тя е типичен, 100% пример на маниак на властта. Такъв, какъвто дълбоко ценени от мене Мартин Малия, професор в Калифорнийския университет, описва някогашните болшевики. Маниаци на властта. И ако властта е фетишизирана, пътя към нея може да бъде от най-различни посоки. И оттам се получава това усещане за еклектизъм в набора от инструменти, с които се стига до властта. Веднъж се прави приватизация, стигаш до едни нива във властта. След това се отказваш, запазил си натрупаното от ремеде приватизацията, но атакуваш властта по друга линия. Да кажем, примерно, ченгеджийска. Някой извънка на Раовч и му казва, това е нашето момиче, тя трябва да заеме позиция като седми замминистър, който отговаря примерно за оръжейната търговия, както е станало. Няма значение, че тя от две години, от 2003 година била в БСП, веднага излетява. След това стига до властта в БСП по един абсолютно арогантен начин. Буквално залъгва хората, които не отидоха на балотаж, говоря за Красимир Янков и Гергов, и смука техния ресурс и после ги захвърли. Казано обратно, тук вече има нещо, което ми мирише на нужда от политически екзорсизъм. Защото налагането на такъв тип поведение и постигане на целите е изключително опасно от гледна точка на попадането на такъв човек на позиция, където ще бъдат под негов контрол Държавна агенция национална сигурност, ГДБОП, Държавна агенция разузнаване. Един министър директно управлява тези силови структури и ред други неща. Знаем ли изобщо ние какъв човек е тръгнал на поход към властта? Аз знам, но как да убедим тия хора, това които... Това е най-трудният момент да убедиш хората в познанието, което имаш, защото не само ставането на Корнелия Нинова като лидер, но и, например, все още има много неясноти. Технологията, мотивите, инструментариума, с който беше избран Румен Радев да бъде кандидат за президент, в момент, когато беше абсолютно неизвестен и само хора, които са имали жрически способности, едва ли не ясновидски. Провидчески дар, как се. Провидчески, нали, са можели да кажат, че той ще спечели.
или хора с такива способности, или една скрита система от механизми, която много добре е сработила и го е направила президент от името на интереси, които обаче към момента на издигането не бяха автентични интереси на БСП, където имаше хора с много сериозна доминация и превесна разпознаваемост. Така че това са големите рискове пред допускане на БСП и точно на тези хора във властта. Днес Корнелия Нинова говореше за задкулисие. Какво по-голямо задкулисие от това? Първо, да не е ясно на чии криле си кацнал на върха на тази партия. Какво по-голямо задкулисие от това, че елиминираш едно от знаковите лица тогава на БСП, което получи най-много номинации като Майя Манолова, да. И от тогава тлее не връждаваме пуническа война между двете и налагаш един човек, който е очевидно от много сериозно място, ти е подаден. Човек, за който Института на Решетников юли месец прави специално изследване и описва образа му. Аз моето предаване преди няколко седмици показах самото изследване. Имам го цялото. Да. И вътре описанието на човека, само където не е написано, трябва да е генерал Румен Радев. Да, той е описан с всички параметри. Абсолютно. Възрастово, позиция. И задължително в него е предпоставено, че той трябва да доведе до промяна на системата. Не е използван точно този израз, но това, което се очаква от него е да изведе България от Евросъюза и НАТО. И това Решетников го призна и при вас. Да. И в още едно предаване 120 минути. Ами толкова за днес. Вие в събота ще имате вашето предаване. Да, и то ще бъде за поредния поход на БСП към поредната катастрофа на България. Това ще бъде темата. Поне да направим това, което знаем, достояние на по-голям брой зрители, защото няма да намерим мир и покой, ако тези хора дойдат и пак в тая конфигурация. И забележете, че то няма да има нито БСП и ДПС ще бъдат самодостатъчни, пак ще се появи едно творение на доктор Франкенштайн, което не знаем какво е. То ще е социалистико-националистично пак. Да, така ще бъде наистина, ако се случи това. Антон Тодоров беше мой гост. С това се разделяме. Ще се видим и чуем отново утре сутрин.